получихме като активна и действаща фирма на трудовия пазар от служителите на териториална дирекция Бюро по труда град Перник. През 2011 година кандидатствахме по проекта и след одобрение стартирахме с настоящата програма. Най-вече поради факта, че тази програма представлява създаване на заетост на младежите чрез осигуряване възможност за старт в кариерното развитие в придобито образователно направление, също така повишава конкурентоспособността на младежите на пазара на труда, но най-вече, което е най-важното, улеснява прехода от образование към заетост. Саптехникс ООД се състои единствено от млад, динамичен и развиващ се екип и затова знам колко е важно да дадем възможност на младите хора да се развиват в своята област, да дават принос и свежи идеи в нея. Благодарим за информираността, за съдействието и подкрепата от страна на правителството на Република България, от страна на Агенцията по заетостта, от дирекция Бюро по труда. Доволни сме от труда и работата на своите стажанти в нашата фирма. С тенденция да предложим постоянен трудов договор и да продължим да работим съвместно с някои от тях. Давам думата и на стажанти в програма. Първо да се представя, казвам се Десислава Петрова. Стажант съм в счетоводна къща Саптехникс ООД град Перник. Завършил съм магистратура счетоводство и контрол. Това, което искам да кажа, е, че младите хора в България, в това число и аз, срещаме затруднения при реализацията си на трудовия пазар. След завършване на висшето си образование, поради липсата на практически опит. Като регистрирана в Бюро по труда град Перник, аз получих възможността да кандидатствам по оперативна програма Развитие на човешките ресурси към проект Ново начало от образование към заетост. Благодарение на тази програма в момента придобивам и усвоявам професионални и практически умения, усвоявам нови знания и трудови навици, които ще ме подпомогнат в бъдещата ми реализация в областта на счетоводството. В тази връзка искам да изразя своята благодарност към дирекция Бюро по труда град Перник, Агенция по заетостта, правителството на Република България, с помощта на което европейските социални фондове финансират кариерното развитие на младите хора в България за успешен старт в живота и не на последно място на Саптехникс като мой работодател. Благодаря.